Миналия брой подхванахме темата за насилието над жени. Днес продължаваме с изповедта на модела Катрин Вачева, която обяви, че е била пребита от футболиста Орлин Орлинов. Днес Орлинов е отстранен от футбола и има семейство в Сливен, а моделът Вачева разказва как инцидентът промени живота й. След инцидента близо 6 месеца не съм излизала от вкъщи, не съм си показвала носа. Бях доста стресирана, което е нормално, разбира се. Сега при първа среща с мъж нямаш ли го това натрапчиво чувство на страх и лоши очаквания? Сега не искам да ставам параноичка. Всеки път да си мисля, разбира се, най-лошото, тъй като аз тогава не съм си мислила най-лошото, тъй като човека, пак ти казвам, не ме е провокирал с нищо. Но наистина съм доста по-предпазлива. Общо взето ставам предпазлива, когато така усетя нещо, да не кажа да се скараме, за нещо специално, но лека агресия, когато се усети. Дори на майтап някой да ми каже нещо, така винаги съм леко на ногти. Така доста дълго време останах сама. Много се промених. Доста от хората, които са покрай мене, ме познават добре, виждат тази разлика. Не само в личния си живот, въобще като човек се промених. Каква посока? Като че ли станах доста по-спокойна, доста по-обрана в емоциите си. Почти не излизам, много рядко. Станала си по-скучен човек ли? Като че ли да. Затворих се в себе си. Когато остана инцидента, и аз, понеже не можех да спя, тъкмо бях минала етапа на операцията, бях оперирана след случая и наистина нито приспивателно, нито нещо му успокояваше. Изживях доста голям шок и постоянно бях по прозорците, общо взето вкъщи и следях, постоянно си мислех, че някой нещо иска да ми направи, специално целенасочено към мене. И така се получи, че в блока, в който живея, отдолу има хранителен. Мернах 3 момчета с бухалки, с някакви инструменти. Разбира се, веднага си мисля, че нещо на мене трябва да ми се случи. Разбира се, обраха магазина, хранителния магазин. Обадих се в полицията. Сигнализирах, събудих майка ми и аз съм просто много така емоционален човек. И когато дойдоха полицаите, естествено се качиха да видят кой е подал сигнала. И то стана малко комично, защото аз още бях така посинена, бях с гипс на носа и полицаите ме разпознаха. Комичната така реплика беше: добре да отваряме вестника, ти си вътре, пускам телевизията, ти там, идвам на обир, ти пак тук. You can give it to me when I need to come along. Give it sex bomb, you're my sex bomb, and baby you Тя има още пиперливи факти за споделяне. А сега сетих за още нещо, че си казала, не знам дали наистина си казала, че си виждала прословутия каталог с проституиращи манекенки, фолк певици. Виждала ли си го наистина това нещо, което в софийските така клюки върви от години? Той е много коментиран, този каталог. Много е коментиран, но до сега аз не съм видяла човек, който да каже: да, аз го видях. Аз съм го виждала. И ще ти кажа, че съм го виждала много отдавна, когато започнах да се занимавам с мода. Може би съм била на 19-20 години в една агенция, в която постъпих, впоследствие се отказах от нея. Точно защото в една стая, в която трябваше да ни бъдат дадени снимките, ме оставиха така за 5-10 минутки и попадна случайно, аз съм си любопитна. Не съм поровил, просто беше на една отсрещна маса. Да, видях, че имаше снимки и наистина имаше цени. И какво представлява този каталог? Снимка на определена момиче модел и отдолу с цена. И само това пише? Само това. И добре, защо мислиме? Нямаше имена, само снимка. Бяха на мис, на модели, които са по-известни като имена в миналото. И така. Вече девойки, които са омъжени, имат семейства. Сега тези цени не вярвам да са моделство. Горе-долу по-високо от реално, което за моделство би се взело. 10 пъти повече, 20? Не, може би 1 или 2 пъти повече. Двойно. Катрин Вачева наля масло в огъня и с разкритията си относно нечестното присъждане на титлата Мис. Титлата Мис вече няма това значение, което имаше преди. В момента наистина си е нагласено. Не мога да си крива душата. Аз, тъй като съм често канена за жури, наистина е нагласено. А как е механизма да нагласиш един конкурс? От организаторите се случва цялата работа. Кажем, аз искам момичето Хикс да стане мис, идвам, внасям определена сума. Дали е сума, дали е заради някаква друга облага, всичко е на договорка с организаторите.
И затова доста често виждаме, добре, не може най-грозното да спечели. Нали? Или има толкова хубави момичета. Много прави впечатление на редица конкурси, че... Нормално, но всичко се забравя. Титлата се дава, корона, талент и всичко се потулва.